И здравейте, уважаеми зрители на YouTube! Аз съм Мартина Иванова и това е седмия, нали? Добре, вие ще кажете, седми епизод на Странни къщи. Така, нека да завършим нашата трета странна къща. Да, под земя. Първо, много извинете, че ще го направя. Искам да разгледам тази къща. Любопитно ми е. След. Знаех си, че тук има нещо. То след да не може, нали? Така че ръчам. Ето, така. Много лесно, няма да разбирам, че не е до вас. Едно, две, три, четири, пет. Само пет. Гове. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Да, мисля да тръгнем нагоре, ако някъде има диаманти, ще гръмна. 12, 13, 14, 15, 14, грешка. 15, 16, 17, само 17. Извинете за този звук, това ми беше скапаното поле. О, не, няма повече. Това ли беше? Точно пари къщата. Така. Вижте къде съм. Леле колко съм добре. Да, ама та пера няма. Точно са. Знаеш кой видях, брат? Знаеш кой видях, брат? Извинете, ма сега говорих се напред колко 40 минути. Много са малко. Абе, ще му влязем, абе. Така. Нека да довършим нашата къща. Убедена съм, че всички ще кажете, че най-много от странни къщи ви харесва номер 1, но пък също така си мисля, че и друга ще ви хареса, защото тая номер 1 не е чак толкова странна, а другите къщи вижте колко по-странни са. Тая къща не ви ли е странничка, поне малко? А пък другите къщи... Гледайте колко си ме яко. Са и тази стена, примерно така ще направим. Ето. И сега... Тино. И така. Ето, вижте колко хубаво се получава. И така. И сега остана тази.
И да, готова съм. Това да го правя ли в пясък? О, не. Видите какво? Така. Опа, без това там нали е изхода. Да, и ето е нашата такива къща. Да, основно това. И да, ето точно в този клип искам да ми кажете коя къща най-много ви харесва. Ако ви е харесал клипа, цъкнете лайк, ако не, пръст надолу, абонирайте за мен. Да, също така, искам сега в коментарите да напишете коя къща най-много ви харесва. Сега ще ги мина още веднъж отвътре също. И после отвънка хубаво ще ги мина. И в този епизод ще ми кажете коя къща най-много харесва. Ето го на първия етаж. Да. Ама запомнете, тук за най-хубава странна къща искам да ми кажете. А не коя къща най-много ви харесва. А най-хубава, а за коя къща най-странна ви изглежда. И да, това е втори етаж. И това е тавана. Да. Сложила съм и две лампи. Това е таванчето. Широко е. И да, това са трите етажа. Къща е хубава, но не ми е чак толкова странна. Тази къща е много странна. Защото е мъничка. Но е добре за първа вечер, като за първа вечер. Само без това. Но, все пак, да. И да, последната къща я видяхте, но пак ще ви я покажа. Направила съм такова, за да си личи, защото, както знаете, не си личи много. Няма да ставам, че без това също. И да, последната къща. Тук не може да се скача. Да. Така. Това са къщите. И да, отвънка няма какво да ви показвам. Ето е тази отвънка. Така. И ето е тази. Коминчето. Така. И отпред така. Да. Ако ви е харесал клипът, цъкнете лайк, пак ще го кажа. Ако не, пръст надолу, абонирайте за мен и в коментарите да напишете коя къща най-много ви харесва. Сега, която къща най-много ви изглежда странна, ще направя специално басейн за нея, до нея. И ще я заведем отвътре. Ще я заведа отвътре за последния епизод. И другите къщи, може би в този епизод ще ги разруша. Да, и много ви за гледането. Това беше предпоследния епизод на странни къщи. Много ви за гледането и до скоро с красивия залез. До скоро.